И така, започва кампанията Най-добър млад шофьор на България. В тази инициатива са включени структури като СБА, Пътна полиция, БЧК, също и още. Идеята е превантивна, разбира се, в подкрепа на младите водачи и за по-малко происшествия на пътя. А един от младите ни добри шофьори сега ще ни даде повече информация и ще ни срещне с представители на СБА. Това е Камелия Колева. Ками, добро утро, здравейте! Добро утро, Митко! Вчера стартира кампанията Най-добър млад шофьор в България. Аз се намирам в Съюза на българските автомобилисти. До мен са двама от инструкторите, от които ще научим повече подробности за правилата на играта, за наградите и, разбира се, и за това защо е ориентирана точно към най-младите шофьори в България. Тя е ориентирана до водачите на моторни превозни средства на възраст до 26 години с стаж до 5 години зад вулана. Започваме с Ивайло Търпанов. Добро утро! Вчера дадахте старт на играта. Нека първо да кажем малко подробности за нея. Добро утро на вас и на вашите зрители. Само едно уточнение, не съм инструктор все още, може би и няма да бъда. Нали? Вчера стартирахме кампанията рано сутринта с пресконференция. Интересни данни може би за вас биха били, че вчера към 5 часа след обед над 120 души вече бяха решили нашия тест, който се намира на matchfair.bg. Кампанията се казва Най-добър матчфер на България, както вече отбелязахте, и се провежда за първи път в страната ни с подкрепата на Международната автомобилна федерация FIA, на която сме член и единствен представител за България. Тази година тя се провежда в още три страни – Словения, Чехия и Словакия. Фокусираме се върху младите хора. Това са хората, които са между 18 и 26 години с до 5 години стаж като шофьори. Важно е да отбележим обаче, че едно от основните изисквания за участие в кампанията е те да нямат влезли в сила наказателни постановления или фишове съответно, защото искаме не само да проверим техните умения и знания на пътя, но и да видим дали те спазват закона за движение по пътищата. Знаете, това е основното, което трябва да правим на пътя, да сме толерантни, но и да познаваме правилата за движение по пътищата. Това е наистина много важно уточнение за всички, които искат да се включат. Абсолютно, точно така е. От вчера, съответно, до 27 април ще могат да кандидатстват на сайта matchfair.bg. Ще подберем 30 от тях най-добре справилите се. Като в момента в теста има въпроси, както свързани с правилата за движение по пътищата, така и практични въпроси, как трябва да се държим като поведение на пътя, как да шофираме безопасно и икономично, което е много важно. Тези 30 души ние ще ги поканим на 12 май на писта Драко в село Калояново, което е близо до Пловдив, за един ден на практични състезания. Какво означава това? Там ще проверим вече не само теоретичните им познания, а ще видим как се справят в различни ситуации. Ще сменят гума, ще оказват първа помощ на пострадал, ще проверяват общо техническо състояние на автомобил. Едни такива сложни метеорологични условия, в които ще ги поставим с пластмасови гуми без сцепление, да трябва да сменят ленти между конуси, ще трябва да паркират, ще правят змейки. Доста интересни неща, но в крайна сметка ние така ще разберем кой от тях е най-добрият млад шофьор на България. Изобщо обхващате всякакви детайли. Абсолютно, точно така. Това се стремим да направим. За първи път кампанията е проведена в Словения миналата година. По този тертип ние обаче надграждаме доста повече и смятам, че един от стимулите за участниците е това, че най-добрият от тях ще спечели чисто нов автомобил, градски кросовър, за една година, който ще може да шофира безплатно. Това обаче съвсем не е единственото, което могат да спечелят. Нашите партньори в кампанията ще дадат и една година безплатно гориво, ще има и други зарядни за акумулатори и прочее, неща полезни за шофьорите и особено за млади шофьори. Интересно да отбележим тук в случая, че наистина младите шофьори в България и не само всъщност в България, по целия свят са най-уязвимата група, която участва и е причинител на пътно-транспортни происшествия. Хубаво е не само да мислим за наказания, а да мислим и за поощрения, както в случая. Точно така, ние искаме да ги поощрим. По статистика на Пътна полиция, тези хора, които имат право да участват в кампанията, са близо 220 000 в страната. Наистина, обаче, за съжаление е факт, че във всяко
всяко трето ПТП в страната участва или е участва или причинител някой от тези млади шофьори, за които ние говорим и към които ние се фокусираме. Така че това е една тревожна статистика. Тя е факт не само за България. Тя е факт и за Европа и за целия свят. По данни на ФИА, хората между 15 и 29 годишни, най-честата причина да загубят нелепо своя живот е пътен инцидент. Т.е. виждате това колко е тревожно всъщност и че трябва да вземем някакви мерки. Това е основната цел на кампанията. Ние искаме да поощрим знаещите, но и да научим незнаещите. Да направим пътната безопасност приоритет за тях. Не случайно имаме подкрепата на държавата в лицето на Министерството на вътрешните работи и Главна дирекция Национална полиция, Пътна полиция, Български червен кръст и община Пловдив, община Калуяново, да не изреждам всички. Подкрепа имаме от бизнеса, имаме от неправителствени организации. Наистина доста мащабно събитие ще бъде това на 12 май. Дано наистина да се включат много участници. Вие сте инструктор с дългогодишен стаж. Кажете ни, кои са основните грешки и най-честите грешки, с които се сблъскват младите водачи? Най-честите грешки са, когато един човек си повярва, че наистина може да кара и тогава вече идват големите бели. Когато си помисли, че имат рутината, пък те още нямат изградените навици, особено при по-висока скорост, и тогава се получават най-големите и тежки катастрофи. Една от основните причини е, че младият шофьор не може да възприема така обстановката така бързо, както опитният шофьор. И много млади хора се подлъгват от това, че се мислят, че могат да карат много добре и опитват се да потражават, особено на тези, които са хулиганите на пътя, и оттам идват доста от големите бели. Как са с теорията младите хора? Обръща ли се достатъчно внимание или бързат да седнат зад вулана? Според мен в последните години са доста по-подготвени, тъй като условията за изкарване на теоретичен изпит са доста завишени и в момента изкарването на теоретичен изпит е придружено от много знания. Ако не се познава добре материята, много трудно се преодолява теоретичен изпит. Според мен и според моите колеги, в момента тези, които се явяват на теоретичен изпит, са доста по-подготвени от предишни години. И разбира се, една тема, по която много се говори, това е за практическата част и за часовете. Това е много сложна тема. Значи, мнението на повечето колеги е, че би трябвало още малко да бъдат увеличени часовете по практика. Но както и за теорията, така и за практиката вече са завишени доста критериите. Много повече изисквания има за младия кандидат-шофьор относно паркиране. Паркира се вече между автомобили. Изискват се доста по-дълго време управление на автомобила за оценка да. Както знаете, всички изпити се записват на камера и с една дума критериите са завишени и според мен излизат доста по-обучени шофьори, да речем, от преди 15-20 години. Благодаря ви. Имаме един въпрос от студиото. Слушам те, Митко. Камелия, въпросите ми станаха два. Провокиран съм от това, което каза инструктора. Завишени са критериите, по-добри излизат водачите, обаче пък се увеличават и пътно-транспортните произшествия. Това как да си го обясним според неговата логика. И накрая да се върнем отново към кампанията. Победителите в тази надпревара и кампания ще са още и посланници на СБА. Какво точно ще правят и посланници на какво ще са? С това може би и да завършим пак. Започваме с първия въпрос. Той е част от думите, които вие казахте, именно, че водачите излизат по-подготвени, но и пътно-транспортните произшествия се увеличават. Как си го обяснявате това? Обяснявам си го с това, че, както казах преди малко, младият шофьор в началото, в момента, в който започне да управлява сам автомобила, той спазва правилата, както учен в шофьорския курс. Но много бързо му повлияват лошо останалите шофьори, които не спазват правилата. Той си казва, щом този, който до мен е прави нарушението, то да не го правя и аз. И по този начин се взима лошия пример. Ако има достатъчно санкции и са по-малко тези, които са хулиганите на пътя, младият шофьор няма да, от кого да взима пример. Като види, че някой прави нарушение и не е наказан за това нарушение, той се казва, ми аз ще го направя същото. И започват да подражават на лошите шофьори и оттам идват големите бели.
Благодаря ви. Да завършим отново с кампанията, която стартира вече от вчера. Има над 100 записали се участници, а победителят ще стане и посланник на Съюза на българските автомобилисти. Какво ще бъде посланието? Участниците, като цяло финалистите, ще бъдат посланици за пътна безопасност. Важно е да уточним. Ами ние искаме после да предадем това, което те са видели и което сме направили заедно по времето на тази кампания и нататък на техни връстници, техни познати и приятели по училища, в часове за пътна безопасност по университети. Така че посланието е да бъдем по-спокойни, по-умерени на пътя, с повече внимание и да спазваме правилата за движение. Благодаря ви много и на двамата. Всички, които са до 26 години, с 5 години стаж на волана, зад волана могат да се включат в инициативата, да премерят сили. Както разбрахте, наградата наистина си заслужава, така че очакваме да видим кои са най-добрите млади шофьори в България. Това от нас, Митко, към теб. Благодарим ви, благодарим ти на теб, Камелия, но най-важното си остава посланието да бъдем все пак внимателни, толерантни, да спазваме правилата за движение на пътя. Един съвсем кратък личен пример. Вчера, шофирайки, забелязах и надпис на един автомобил, който се движеше доста бързо и на зигзаг заобикаляше другите. Разбира се, тук е спорен въпросът доколко е спазвал правилата и скоростта на ограничение в населено място. На него пишеше нещо много интересно. Животът е твърде кратък, за да сме бавни. Не мисля обаче, че това е послание съвсем подходящо за автомобил и за шофиране в градски условия, но изводите си правете сами. Сега е време и за спорт.